първи път се включи таймер от Да. Тази някъде. Да. И една. Колко е нара? 14,19. Що не може? Къщи им по-добро. Значи като правилно. Обаче малко... Малко педал. Да. Не, къщи пред компютъра. Да. Аз в принцип, когато съм вкъщи, аз си пускам и такова. Не музика, а такова. Звучи от състезание, да се чувствам, само съм на състезание. Не помага ли? Ще направи национален рекорд. Да.